Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добро утро с новините по света и у нас в 8. ППДБ отправиха покана към председателя на Народното събрание и всички парламентарно представени партии без ДПС на Пеевски за среща днес в 12 часа. Идеята е да проведат консултации, за да бъде задвижена процедурата и да се попълни квотата на ръководството на Сметната палата. Няма информация, кои от политическите партии ще изпратят представители. Така може да се разшири кръга от възможности, от които държавния глава може да избира служебен премиер. Вчера президентът Румен Радев отказа да подпише указа за назначаване на служебния кабинет на Горица Грънчарова. Причината, името на Калин Стоянов, е сред предложенията за министри. Тя от своя страна подаде сигнал в прокуратурата за политически натиск върху нея. Сега президентът трябва отново да говори с отказалите възможни кандидати, да остави Димитър Главчев като премиер или да чака Народното събрание да попълни вакантните позиции, от които държавния глава може да избира. Това измества датата за изборите в неопределена дата. Конституцията не поставя срокове за решаване на все по-заплетената политическа ситуация. Ахмед Доган, свиква Централното оперативно бюро на ДПС, научи БНТ от свои източници. Заседанието трябва да се проведе в 14 часа в Росенец. За да бъде легитимно, е необходимо да присъстват поне 16 души от 24-те членове на бюрото, защото по устав заседава при кворум 2/3 от състава и взема решение с обикновено мнозинство от присъстващите членове. В момента на официалната страница на ДПС не могат да се видят кои са членовете на Централното оперативно бюро на партията. От 20 август до 14 септември включително се въвежда временна организация на движение в обществения транспорт с променени маршрути на тролейбусни номера 1, 5, 7 и 11 в София. Промените се налагат заради втория етап от реконструкцията на улица Опалченска от булевард Александър Стамбулийски до булевард Сливница. Въвеждат се и забрани за влизане на превозните средства в участъка. С бурни и продължителни аплодисменти, почти 4 минути и извикове «Благодаря, Джо», започна речта на президента Джо Байден на Националната конвенция на демократите в Чикаго. А той отвърна «С Америка обичам ви». Прощална и различна. Така нарекоха речта на Джо Байден анализатори минути след края. В нея той обобщи основните моменти от мандата да от мандата си засегне важни теми, като миграцията и оръжията, не пропусна да атакува Доналд Тръмп и да призове американците да гласуват, за да опазят демокрацията. Обичам работата си, но обичам страната си повече. Така Байден отново обясни оттеглянето си от надпреварата за Белия дом, а избора на Камала Харис нарече най-доброто решение. По-рано изненадващо на конвенцията се появи и самата Харис. Тя трябваше да говори в четвъртък, но излезе на сцената, за да благодари на президента Байден. В първата вечер на конвенцията реч произнесе и бившият държавен секретар на САЩ и кандидат за президент Хилари Клинтон. Правил съм много грешки в кариерата си, но съм ви дал най-доброто от себе си. 50 години, както много от вас, давах сърцето и душата си за нашата нация. И бях благословен милиони пъти с подкрепата на американския народ. Ние просто трябва да помним кои сме. Ние сме Съединените американски щати и няма нещо, което да не можем да направим, когато го правим заедно. Бог да ви благослови и нека пази нашите войници. Това ще бъде една прекрасна седмица и искам да започна с приветствие към нашия невероятен президент Джо Байден. Джо, благодаря ти за твоето историческо лидерство, за живота ти в служба на нашата нация и за всичко, което ще продължиш да правиш. Ние ще ти бъдем вечно благодарни. Благодаря ти, Джо. И през ноември, заедно в един глас, ще заявим, че продължаваме напред с оптимизъм, надежда и вяра. И водени от любовта към страната ни, съзнанието, че това, което ни обединява, е много повече от това, което ни разделя, нека се борим за идеалите, които са ни скъпи. Нека винаги помним, че когато се борим, побеждаваме.
И към войната в Близкия изток, американският държавен секретар Антони Блинкен заяви, че Израел подкрепя новото предложение за прекратяване на огъня в Газа. Това се случи след срещи с израелските лидери. Блинкен уточни, че става дума за поетапно спиране на въоръжените действия. Ще се започне с 6-седмично примирие, по време на което ще се освобождават заложници и ще се разменят затворници, след което трябва да започнат преговори за постигане на траен мир. Днес дипломат номер 1 на Съединените щати е в Египет, а след това заминава за Катар. Блинкен подчерта, че ако Хамас е загрижен за палестинците, ще подкрепи поредното предложение за мир в Газа. И за финал, кадри от първата за 2024 година Супер Луна. Когато единственият ни спътник е по-близо до Земята, изглежда по-голям и по-ярък. И предлага една наистина завладяваща и спираща дъха гледка. Освен Суперлуна, през изминалите часове тя беше и синя Суперлуна. Оцветяването е резултат от наличието на капчици вода във въздуха или частици, изхвърлени в атмосферата при природно бедствие, като вулканично изригване, например. Според специалистите от НАСА, синя луна има поведнъж на 2-3 години. Но съвпадането и с Суперлуната е голяма рядкост. Следващото подобно явление се очаква след 20 години. Сега следва прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Още новини в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.